мъж, който чака жената, тя да му пише или да се свържа с него или нещо подобно, това е загубен мъж без някаква цел в живота и без някаква кауза. И точно този тип поведение отблъсква жените. Жените не се приличат от такъв тип мъже. Затова намери нещо по-голямо от тебе, за което да се будиш всяка сутрин и ще усетиш много рязко как вниманието на жените се приковава към тебе, много по-привлекателен и много по-уверен ще се чувстваш, а и като цяло то ще се вижда. И ако имаш в момента конкретен казус с някоя жена и усещаш, че тя се отдръпва или нещо подобно, веднага след като видиш това видео, кликай горе линка в биото в профила. Супер елементарно е, с 3 стъпки. Може да поръчаш моят наръчник "Върни се обратно", както ако искаш да бъдеш част абсолютно безплатно 0 лева до 9 юли. Ако искаш да бъдеш част от общество, съответно, пак казвам безплатно, в който има въпроси и отговори, има различни теми, по които се дискутира и там отговарям на всякакви въпроси относно взаимоотношенията ти с конкретна жена. Кликай линка също горе в биото в профила, ще го намериш или просто ми пиши на лично и аз ще те добавя. До скоро, очаквам те.